Айде малко филтринг. Сега ще анализирам на глас. Ето, нека Червено море се отвори сега. Точно така. Виждам доста добър аксес. Много добра оттъпкана пътека. Струва ми се, че Господ отваря пътеките. Както между трафика, така и в нашите животи. Ей, там напред едно ауди, малко. Оп! Ей, сега видя и се прикри. Ма не се прикрива напълно, малко няма желание. Това е от тези нежелаещите. Я да видим. Тя малко, жената, малко е стара за тези работи. Да се занимава с мотористи. Ягуарчето. Хондичката, горе-долу, оп, давай да погледнеш в този огледало, не щеш да погледнеш. Ама минах без да ме видиш даже. Ванчето отвори, Волбото също. Ей, тук е. Шкодичката, гледай направо, 3 мотора да минат. Виждам един колега, двама даже отзад зад мен, малко се заговорих да не ги пая. Ето, той тъмън се отделя. Но идва още един. Нека си настроя леко огледалцето, така да ги виждам. Cheers! Ей, там Вана още не ме вижда, гледай сега сега. Вана не ме вижда. Добре, че ти старото. Вана даже не ме видя. Няма нищо. Той е бил на работа и уморен човек. Аз им прощавам. Ето, аудито, ме видя, отвори. Оп, М2-ката. Гледай какво сега. Браво. Дай му. Много добре. Шкодичката, горе-долу е наясно с ситуацията. Опа! Давай тая Тойотка нещо губи. Губи контрол. Губиш контрол, когато теб те няма. Като не си в колата и те няма, да. Голф плюс. Малко мръсен. Гледай задното стъкло. Той е създаден за къровете. А къра, той е плюс. Гледай какво става.